Здравейте, брат! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Transform състезания. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. По-напред в видеото ще видите и малко информация за World of Warships, тъй като този клип е партниран с тях. Така че искам да им благодаря за подкрепата, а сега ви пожелавам приятно гледане. Айде! Опа! Няма да гледам чатовете. Поне ще опитам. Газ до дупка. На 17-та позиция има доста хора зад мене. Директно по магистралата с дрифче. Яба, това нещо не успях да го укрутя. Много тежко дрифти. Задно предаване. Първи трансформ. Стромберг. Добре, той е... Що горе? Монстър е доволен от него. Първите 7 са на една купчинка и си взимат слипстрим един от друг, ама се късат. Дай ми бе! А така. То се заби. С Х80 е това пред мене. Бах ти късмета. Няма шанс да го настигна. Султанчето ме задмина като спрял. Ма те си взимат стрим. Да, само на мене никой не ми дава. Много готино. Как ме минават като... Разгеле. Руинър. А това е новия. Този не съм го карал. О, то стоя тир, как лети толкова много, бе? О, се забих. Къде е пътя, бе? Не виждам. Мале, дебелия. Не виждам нищо, дебелия! Добре, първия е на два завоя от мене. Ама, то всички сме близко един до друг. Има време до края на състезанието, има време. Още не сме стигнали до фрол часа. Това видео достига до вас благодарение на World of Warships. Най-добрата световна игра за шибане с кораби. Като разбира се, ако се интересувате, благодарение на мен ще получите невероятни бонуси. А именно, ако искате да се възползвате от него, трябва да изтеглите играта от линка долу в описанието. Използвайки него ще получите бонуси на стойност 25 евро. Които са 200 дублона, 2 кораба, Saint Louis и Premium Emden. 20 огнени камуфлажа, 2,5 милиона в кредити и 7 дни премиум акаунт. Разбира се, този бонус ще го вземете само ако свалите играта от линка долу в описанието. Доминаторче. Добре, следващия трансформ май ще бъде най-важен. Ей, тука Саша ги задмина. Или поне ще се опитам. Добре, първият е с един завой само пред мен. Ето го и най-важният трансформ. За офроуд частта. Клен Столкър. Шит. Това е дебел тюфлек. А тия пред мен са с спортни коли. Нищо, имаше как да е по-зле. Дай му. Този скорума и се е завъртял. Пето място. 60% от състезанието замина. Топич се удари. Дай малко слипстрим. Колата му е по-бърза. Трансформа е пред мене. Мотор. Ревем за мотор.
Ако може опресор, ще е красота. Уу, добре! Само че нямам топ спид. Ускорението ми е топ, ама... Топ спид нямам никакъв. Леле! Е, това ми преба всичко. Е, what the fuck? Втори съм, добре. Тая врата! Първият дано има гаден късмет. Мале, ако не бях се прецакал тия пъти, без проблеми щях да съм първи. Втори ще съм. Еми, пак е по-добре. Твърде много се засилих с циклона и това завъртане по таван. А, също си може един трансформ до края. Той ако вземе нещо бавно, то може и аз да взема нещо бавно. Не, той е точно пред финиша. Еми, втори. Севестра. Ако оня дебелия не ми беше попречил да видя пътя и не се бях изгърбил, нищо да е. Айде, ние сме. Мале, стига бе! Насвирили се като на сватба. Като завой, чакайте, че не го виждам. Майко мила, не си виждам предницата на колата от толкова народ. Все пак ако успях да го хвана, да е. Оле, гласа започва да ми спада. Не! Майко, на косъм! Това беше на косъм, наистина. Дай нещо хубаво най-после. Добре! На най-краткото състезание ще имам късмет, нали? Тия пичове пред мен обаче имат. А не, той единя няма. Ангелов няма. Дай! Дай го тука, батко. Не ми даде буст обаче. Казаха ми, че има кърв бустове в сервера. Дали е така? Нека проверим. Може и да има, настигнах го. Няма да опитвам повече, колата отскочи много гадно. Той е първият, много напред. Супер даймат, никакъв шанс. Тук стана завоите, с това нещо съм загубен. А той е с мотор. Това тюфлек къде ми го даде? Трябва да има още един трансформ, иначе... Той не завива маняка! Rolls-Royce на състезание. Невероятно. Една хубава кола ще ми даде. Добре, тая е посредствена, да я, ама... За такъв път определено не е най-доброто. Оле, този е с трофи трък. Рай. Мотор. Есперанто. Оф. Тая кола ми я дава... Вече всеки път, абсолютно всеки път ми дава есперанто. Не мога да разбера защо. Лекичко. 11-ти левел съм и вдигнал на колата. Личи си, че няма карам за първи път. Трансформ. Точно преди финала. Не. Отвратителна кола на предно предаване. Ето е тук и финиша. Е, четвърти. Може би ако не беше супер даймънда, тук трябва да се прекръстим. Айде, мръс на газ. Тук в началото трябва да ги дръпна, защото всички са избрали по-бавно ускоряващи коли.
Може да е триколка, ама това чудо е бързо на куче. Опа! И тази задна гума малко се прави бабки с мене. Лека! Оле, това и там се контролира. Майко, колко вдигнах, бе? 180 и нещо. Първи съм, а така. И... не искам да гледам. Феван GT, добре. Да, на него му даре по-хубавото нещо. Моето се едно спря. Той продължи да лети. Може да е по-зле, да не се оплаквам. Как се става кочина си по-бърз от мене? What? Айме сега, кой не е взимал завоите тоя пича с мотор. О, тука слипстрима стана направо. Трябва много да внимавам. А така, смяна. Дай ми сега на мен едно моторче. Бизон, какво беше това? Дебело е. Ай, ние такова викахме с колегата в ролплея. С него май си прекарахме багажите. Ако е същото. До сега нито една грешка. Въпреки това съм пети заради колите, да, ама... нищо. Накрая надявам се играта да ми се отблагодари. Да, голчето, брат! От Перник! Гледайте го, какво прави! Тук ме минава като спряло. Ай, тия с бързите коли... макар и да са бързи... са се... да. И аз се ударих за първи път. Мислих си, че няма ръбче тук на това нещо, ама има. Тия две бавни коли изостанах. Най-после. Нещо по-така. Състезателно. На летището, ако мога да наваксам, ще бъде много хубаво. Поне знам как да скъсявам. Аз лампа малко ме забави. Да, хубаво. Смяна отново. Sentinel Classic. Добре, съгласен съм, игра. Виждам първия, даже съм зад него. Май, а не, съвсем малко зад него съм. О, това е втория, бе. Първия много напред, бе. Издрут. Какво е? Не знам, ама става. Що ме над 160? Торето, някой е гледал бързи яростни. Тук се надявам хората да сбъркат. Някой гръмна! И един от най-важните трансформи. Сабре! Много тежко ще е положението за офроуд с тая кола. Това се върти на пумпал. Втори. Първия е малко пред мен. Бързо едно се върти много и трябва да внимавам. Той се завъртя. Ето го. Мале, мале, пръстите ми се разчекнаха. Ела, приятел. Охо, ти си за Авентадор. Моята кола. Как да стане, бе, брат? Ооо! До тука бях. О, защо всеки път? Защо? Толкова пъти не ми е давал рейс подред, не знам от кога. Как от цяла шива на игра ще ми дадеш рейс, бе?
Ела ги задмини сега. Смяна. Да, сега ми се реваншира. Еми, ще се опитам топ 5 да стигна. Няма да се отказваме. Твърде добро беше това състезание, за да се откажем. За малко беше заминало. Камъни! Защо сте тука? Еми няма. Ще съм шести. Нищо. Или пък не. Или пък да. Дай, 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 газ, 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 газ. Дай газ. Е, няма, шести съм. Ако не се бях изстрелял накрая в водата, щях да съм пети, ама... Не знам да се гръмна ли и какво да направя. Този автобус накрая направо ми се сипа. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!